Искам да ви кажа нещо относно съда на сестрата. Сестра ми, искам да ми споделиш твоето свидетелство. Аз го четох това свидетелство във Фейсбук преди няколко дена, за да го качава в групата и да го прочитат моите брати всички. Сега този авон няма да трябва. Той малко ще ми пречи даже. Тази кутия също ми пречи. Ще изиграем една сценка. Ая, ела обратно. Значи ще ми трябваш. Шено, ела ти ще ми трябваш тук. Ела ти брат. Ето тук може един мъж. Ела обратно. Как се казваш? Ела Николай. Ела ти ще ми трябваш. Аян, как казваш? Искам внимателно да наблюдавате, брати и сестри, тази сценка, която ще ви покаже действително състоянието на църквата и отделно църквите помежду си. Приемате, че това всички са части на Христовото тяло, ние сме братя в Господа и също наприемете църквата в Ямбол, в Сливен, Средец, Бургас и Нова Загора. И в двата случая. Може да се обърнеш към тази страна, брат. Ти се обърни, гледай към Сливен. Шенолага. Така, брат. Ти си точно така си много добре. Ти застани до него и се обърни към кръста, брат. В днескашно време всеки е обърнат на някъде си. Всеки е обърнат на някаква друга посока. Тръгнете, брате, с малки крачки и вървете. Всеки върви на някъде си. Всеки има различна посока и за различна цел. Един отива в кръчмата да пие. Но църквата не им тук. Да ходи да се пие. Друг отива в казиното и си проиграва парите. Църквата пак нищо не казва. Друг върви в друг път. Отива да ограби магазин, крадец, не новороден, свикнала си ръката му да папа, да цапа. Аян по-млад, той тръгнал към червените фанери, нали аз не ходя, кой ме интересува. Съберете се, брат, брат. Здраво. Бъдете се здраво. Здраво. Тръгни към кръчмата. Тръгни. Айде, отиди към кръчмата. Не можеш. Братите държат, нали? Държат ли те? Брат Колев, иди ограби една банка. Давай. Иди се греши там, иди. Шенолага. Иди там да прелюбодействаш, ако омански минава, иди. Айде, чуй. Чуй, иди. Нали той към казиното беше, бе? Пример. Така трябва да бъде. Алелуя! Единство. Така трябва да бъде църква. Така трябва да бъде църква. Църквите да са единство, да имаме единство, да имаме търпение към братите си, към сестрите си. Някои брати и някои сестри не са постоянни. Ние как ще покажем постоянство? Когато им звъним, когато им пишем в месенджери, когато ги каним на богослужение, когато ги каним на празненства, които има в църквата. Даже предлагам в сряда, който има желание да направим едно молитвено извънредно. Ето тук да стоим да се молим, а сестрата Дида ще бъде подкрепена от Аян в нейния дом не събри, как се казваш? Семра. С семра ще четете Божието Слово, а ние тук да се молим в сряда. Кой е съгласен? Кой иска да направим в сряда извънредно молитвено, да стоим тук да се молиме, за да може тя да бъде употребявана, там семра да бъде променена? Ето това трябва да бъде Христовата църква днес. И това трябва да бъде църквите между Ямбол и между Сливен. И да искам да отида нещо да направя грешно, моите брата да ме държат и да не ме пуска да кажат, не, брат Данчо, не така, не дей, там не отивай, не съгрешавай, ще паднеш в огън. Когато те ми държат, аз искам да отида, но не става. И ще имам съпротивление. Но когато всеки обърнат в различна посока,
Когато няма единство, брате, го почти 130 псалом, 133 псалом. Почти го, брат, един от най-кратките псаломи. Възхвала на братската любов се казва. Псалом 133. Благодаря. Възхвала на братската любов. Псалом 133. Давидова песен на възкачването. Ето колко е добро и колко е угодно да живеят братя в единодушие. Угодно е, като онова скъпоценно миро на главата, което слизаше по брадата, Аароновата брада, което се стичаше по яката на одеждите му. Угодно е като ермонската роса, която слизаше на сионските хълмове, защото Господ там е заръчал благословението, живота до века. Амин. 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 Чудесни слова. Чудесно е. Чудесно. Колко е угодно, казва на Бога, братя да живеят в Единодушие. угодно и добро. Амин. Доброто е за нас, а угодното е за Господа. Бъдете благословени, брати и сестри. Дида преди малко се извини, че много време е взимала. Да, и аз взимах много време. Даже аз имам желание вътре в сърцето си да почнем от 4 часа. Да имаме повече време за благодарност, да имаме повече време за общение, да имаме повече време в кухнята за кафенце, да